Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева, а фулклорна трапеза вече започна. В предстоящия един час на днешната ни среща ще си припомним темите на предаването от юни, юли и август на 2018 година. Със сигурност си спомняте, че в миналия брой на фулклорна трапеза излъчихме откъси от нашите срещи от първите 5 месеца на миналата година. Днес видеообзорът продължава. И тъй като следваме хронологията на месеците, този път ще спрем вниманието ви върху летните издания на фулклорна трапеза. В първия и втория брой на предаването за юни 2018 година ви представихме регионалния празник на подницата и хляба на Ирмин ден в Лозен. В предаванията видяхте правене на подници, традиционни печива, месни и постни ястия, приготвени в подници, пещи и сачове. Освен домакините от Народно читалище Просвета село Лозен, община Любимец, в празника се включиха и техни съмишленици и приятели от Сладун, Радовец, квартал Капитан Петко Войвода в град Свиленград и Злато поле. Любопитни ли сте вече да си припомните как изглежда празника? Ето откъс от заснетия видеоматериал в село Лозен. За първа година го правим празник по този начин. Аз доста години се чудих с моите колеги и приятели в читалището как подобаващо да отбележим Ирмин ден, защото проблема е, че подницата е отпаднала от битието. Нали? Това е доста трудоемко да жена да седне да пече хляб в подница. Няма как да стане. И се чудихме как да привлечем интереса на хората към този обичай. Да се запознаят с него, защото в България единствено хората, които професионално са насочени към тази област, са запознати с подниците и самия обичай. Масово обществото, нали, е непонятно, като чуят подница и се чудят за какво става въпрос. Тук в дворовите дали се пазят още, все още подници? Има запазени, да. Все още има запазени подници, стари. За съжаление, глинените връшници са кът. Няма запазени, понеже те са се чупили по-късно, може би към средата на 19 век, навлизат металните връшници, които са ги заменили. И така, към днешна дата нямаме запазени образци на глинени връшници. Знае се, че изработката на глинените връшници също се е правило в деня на Ирмин ден, нали? 1 май, но там вече се прави пък само от мъже. Но нямаме повече сведения за тази част от обичая. Кажете сега на нашите зрители къде точно се намираме, къде провеждат този празник. Двора е голям, къщата е много стара, любопитна съм да науча повече за това място. Ами това е една от малкото запазени автентични къщи от началото на 20 век. 1913 година селото е опожарено от турците на два пъти, опожарено е изцяло до основи, останала е само църквата, задовете, защото е каменна. Та къщата е строена след този период, някъде 20-те години на 20 век. Запазена изцяло в автентичния си вид. Аз ползвам случая да благодаря и на собствениците, които ни я предоставят безвъзмездно, защото тя е частна собственост. Да кажем само, че е кирпичена. Да, къщата носи белезите на характерната селска къща, характерна за равнините, едноетажна, триделно е жилището, кирпичено, с зидовете са паянти, се казва. Кои години са били разпространени, се е практикувала тази технология за строение на къщи с кирпич? Ами, за строение на този вид къщи практикувало се някъде до 40-те години. След това вече къщите се видоизменят, строят се на етаж и половина, пак с кирпич, но вече визията на жилището е съвсем различно, вече се променя от селското по-към градско. Изнасят се жилищата към улиците, докато виждате, преди това жилището е било във вътрешната част на двора, тук съвсем до оградата до пътя е било селско-стопанската постройка. Това е била уредбата на селската къща. Ирмин ден е един отличителен обичай, който характеризира и показва елемент от богатото културно наследство, нематериалното културно наследство на селището. Това е отличителен елемент на локалната общност, прямо съседните села и вече и в страната. Само вие правите по този начин Ирмин ден? Ами, в Лозен обичаите са хранени с цяло в автентичния си вариант. И това
е провокирано от по-късното навлизане на новите съдове в бита на Лозенца. До третото десетилетие на 20 век обичаят е бил жив и е битувал в селото. Практикувал се повсеместно, всяка къща. Нека да обясним в какво се състои самия обичай. Ами, жените стават рано, това е чисто женски празник. Само през този ден, на 1 май, на Ирмин ден, е позволено жените да се държат непристойно и разкрепостено. Жените стават рано, събират се в нечий двор, отиват за глина, за пръст, казано по-лозенски, от три места задължително от хумата, бялата пръст и червената пръст, като са вярвали, че взимайки пръст от три места, плодниците, самите съдове ще станат много здрави, като железни, както казват възрастните жени. Донасят пръста, изсипват я на куп, запарват я с вряла вода и се пее една обредна песен Ирмин Лия Гидия, докато пръста кабаряса, след което всички жени боси нагазват в калта. Навлизат само жени в фертилна възраст, които все още имат желанието да раждат. Било е строго забранено младите момичета, момите и възрастните жени да нагазват в глината. Защо? Ами, самия акт на умесването на глината, нали, жените, които са с заголени крака, се е вярвал, че те предават своята плодовитост на самия съд, който ще се направи от тази глина. Нали, знаем, подницата е съд, в който се пече хляб. Хляба е свещен за българската трапеза и жените очакват този съд да изхранва семейството през цялата година. Вие сте сред живите човешки съкровища, нали така? Ами да, през 2010 и 2014 година спечелихме областната номинация на живи човешки съкровища за Хасковска област. Точно с този обичай ли? Да, точно с този обичай. Какво друго е характерно за Ирмин ден? Да, други вярвания имате ли тук, които битуват? Ами, Ирмин ден, това е ден наситен с обредни практики. Самият обичай, то не може да се нарече и само обичай, защото представлява комплекс от обредни практики. Нали? Вземането на пръст, по време на копаенето на глината, женица задължително събират билки за женски болести, задължително събере лепка, която слагат на главите и на кръста, за да не ги боли през цялата година. Вярва се, че жените, нагазвайки в калта, ще бъдат предпазени от охапване на змия през цялата година. Това са някои по-важните елементи от обичая, свързани с вярата. Освен този обичай, тук пазите и носиите, които също са много ценни. От кога датират? Те, видяхме, жените от село Лозен бяха облечени в такива носи. Да. Ами, това е сукманената носия, одрински черен сукман. Тези образци, които видяхте днес с машинната бродерия, са малко от по-късния период, началото на 20 век. Бяха повечето жени захутени с работни престилки хути. Памучни. По принцип празничната носия е с доста по-изпъстрена бродерия. Към читалището функционира групата за автентичен фолклор. Какви участия имате? От кога е създадена? Ами, групата е създадена някъде през средата на 60-те години, доколкото имам информация. Загубена е летописната книга на читалището, което не пречи да конкретизираме, нали, дата. Ежегодно се стремим да покажем обичай поне на два национални фестивала. В страната нямаме възможност да излезнем в чужбина, а и в чужбина фестивалите са насочени към песенното и танцовото изкуство. Няма как с обичая, за съжаление, и нямаме и финансовата възможност. Благодаря ви за това интервю. Виждам, че са нямали затруднения в мотивацията на хората, които да участват. Имате и гости тук. Хубав празник ви желая. Благодаря. И нека да се превърне в традиция. Имате ли такова намерение? Да, това е нашето намерение, да се превърне празника в ежегоден, като за до година си поставяме целта и гостите да бъдат с дрес-код, всички да бъдем с автентични носии. Питите вече са умесени, подниците са направени. Каква е процедурата до готовия продукт? Така, обутах млякото
Изкарах маслото, а основно пълниците са замесени. Пълниците, значи имаме с пшенично бяло брашно, три вида. Слимец и нахутен. Хляб, нахутено брашно, нали, за нахутена подница. Това нещо се приготвя с квас. Кваса се натопява от вечерта с малко брашно и вода. На следващия ден, рано сутринта, се замесват, оставя се да втасат и сега ще видите как го слагаме тестото в подницата. Отгоре се слага връшник, върху връшника жар и за около половин час са готови. По колко хляба на ден така, пълници, по колко хляба се пекат? 20-30 на ден може, спокойно. А в пеща, какво се да ни кажете там, сега се опалва? Пеща е абсолютно по същия начин. Пеща първо се опалва, дърпа се жарта и за да се разбере дали е опалено добре, това е много важно, се хвърля брашно. Брашното като го хвърлиш трябва да почервени и така да стане на червенко. Леко червено-розово, значи пеща е опален. Добре, пеща е опалена, готова. Слага се на дървена лопата, буташ тавите, затваряш. На 15-та минута се отваря. Виждаш я, ако е порозовяла, оставаш при отворен капак. Ако не е порозовяла коричката отгоре, затваряш капака. За 40 минути са опечени хлябовите, 4-5 тави наведнъж. След като си припомнихме как изглежда регионалният празник на подницата и хляба в село Лозен, сега ще ви припомним и малка част от заснети от нас видеоматериал по време на миналогодишното издание на традиционния празник на японската култура, проведен във Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методи. Празникът беше основна тема в третия брой на фолклорна трапеза за месец юни 2018. Здравейте, аз съм Георги Василев, уча в Великотърновския университет, специално с приложена лингвистика с два езика съм, английски и японски. Днес сме ви приготвили много от нещата, които можете да видите ето тук. Това са специфични японски ядъци, които сме приготвили. Главните неща са суши, онигири, мочи и японския чийски, който е специален за тяхната държава. Правят го по по-различен начин и има по-различна структура на самия десерт, която се прави. Нека да започнем първо от сушито, защото то е най-така като че ли познато сред българската общност. Сушито, както да всички знаете, е може би най-познатото нещо, което съществува в Япония, най-известното ястие, което се намира там. Като цяло много хора не знаят, че първоначално също произлиза от Китай, нали, след това се премесва към Япония. Сушито главно представлява, имаме сушито се обвива в нори. Норито са водорасли, които след това се сушават и се правят на листи. Отделно се взема специален ориз, който е специален за Япония, който е по-лепкав от нормалния ориз, който помага на самото суши да се сформира, да стане това, тази кръгла форма, която всъщност има. Отделно в сушито се слага сурова риба, нали, специалитета на сушито е сурова риба, но в момента нямахме, нали, възможност за сурова риба и затова взехме просто розалтерация, взехме други мариновани неща, които има и пак се получава. Може да се направи вкъщи без проблеми. Каква трябва да бъде рибата за суши, за да стане едно хубаво суши? Рибата е нормално главната риба, която използвате е сьомга. Хубаво е да се ползва прясна сьомга, ако ще е сурова. Иначе, ако искате да се го направите вкъщи, може нормалната консервирана туна, която се продава в магазина, може да се вземете и пак ще стане достатъчно хубаво. В момента ние сме смесили туна с майонеза, това е друго, което използват, което се получава пак хубава комбинация. Споменахте и за един десерт, малко така рецепта, ако може, за него. За мочето? Мочето е много специфичен десерт за Япония. Прави се по... Има специално оризово брашно, което се прави за използването на мочето. Се прави от по-сладникав ориз, който му помага да се слепя. Затова правенето му беше трудно да намерим начин да го направим в България, така като този ориз не се продава. И начинът, който успях да намеря, е нормално оризово брашно, което буквално може да се намери във всеки един, се смесва с нишасте от тапиока. Тапиоката пак е храна, едни малки топченца са, които се използват за десерти, пак може да се намери в магазините. И тези неща се слагат с много захар и с вода.
и нормалното се прави, те го бият, бият го с огромни дървени чукове и така то получава неговата, то е много еластично. И така като нямаме дървени чукове, нормалното, което може да се направи, така като то се вари, всичките съставки се слагат в една купа, това се слага в микроволновата и в микроволновата само тесто се вари. Нали, не е нужда да, не е нужда да има специални прибори, които да трябва да се използват буквално с къщни инструменти, нали, къщни неща, които хората имат, могат да се го направят без проблеми. Можеш ли да ми кажеш кои са специфичните традиционни ястия за по-широката част от населението на Япония? За по-широката част може би бих казал суши, както вече казахме, така като става лесно, те имат голяма, имат адски много риба около тяхната страна, затова правенето и е евтино и лесно. Отделно друго, което правят е онигирито, което имаме, това са оризови топки, които те правят. Оризовите топки за Япония са като нашите сандвичи, по-скоро бих казал, защото България и в другите европейски държави правим сандвичи, японците правят оризови топки, защото за шиша самия ориз за сища и вътре те се пълнят как с сушито, се пълнят пак с други съставки, може да се пълни с риба, може да се пълни с зеленчу, се правят се много неща, буквално като сандвичи. Оризовите топки, ако се интересувате, също се правят с ориз за суши, могат да се направят с ориз за суши по същия начин. И това е като цяло. За по-специални продукти, по-специални ястия, кои са и при какви случаи се поднасят, има ли специални ритуали? По-специални, може би бих казал месата им. Япония имат много висока класификация на месата си. Най-високия клас месо в света, което е Wagyu Beef, идва от тях. Така че те имат много ритуали за отглеждане на самите животни, защото за да се получи това месо, трябва самото животно да бъде отглеждано по специфичен начин и да пасе от специфична трева. Имат различни много критерии за това как да се получи това месо, затова то е много специфично и затова цената му е най-високата в целия свят. Но самото месо е уникално на вкус. Не съм пробвал, но със сигурност бих искал да пробвам. Отделно ритуали, които имат, винаги благодарят преди да ядат. Имат винаги, когато преди да ядат, преди да започне да ядат, казват итадакимас. Това служи за отблагодаряване на продуктите. Когато се отблагодаряваш на продуктите, преди да можеш да ядеш продукт, първо трябва да се отблагодариш на природата, която ти ги е дала. И след като, когато свършат да се хранят, казват готсо самареща, което пак служи за благодарност. Така че това може би е закоревено. Това е вкарано в културата им от много ранно време, да благодарят на продуктите и на природата, която им я дава. Разбирам, че ценностната им система определено включва любов към природата и е една от базовите ценности в тяхното общество. Те са много трудолюбив род са, както и да, културата им, всичко, те са големи националисти, държат на културата си, държат на храната си. И като цяло държат на идеалите си, правят много неща, които за нас може би би били странни. Просто самия народ според мен е много по-дисциплиниран, така бих се изразил. Използват много, по-скоро имат много ритуали, както казахме вече, които за разлика от нас да, са много по-странни и правят много повече неща от нас, които са такива. Фолклорна трапеза продължава с припомнянето на четвъртия брой на предаването от 2018. В него ви представихме един изключително интересен проект на Народно читалище Надежда 1869, озаглавен Вкусът на времето. Припомням, проектът представлява серия от лекции за традиционната българска кухня. Събитието се организира с активното участие на ученици от професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Екипът ни посети втората от поредицата лекции, която беше на тема селска и градска кухня. А лектор беше историкът Галя Чохаджиева. Ето откъс от интервюто ни с нея. Госпожо Чохаджиева, бихте ли представили проекта, лекция по който ще изнесете сега? Аз трудно мога да представя абсолютно целия проект, защото аз не съм от организаторите, а от участниците му. Тоест аз мисля, че се падам втора в реда лекции. Нормално беше да се почне средновековната българска култура на професора Лазаров. Аз ще се опитам да представя в рамките на проекта това, което наричаме традиционна българска кухня. Разбира се, държа да кажа и в самата лекция ще бъде обосновано, че ние някакси не се замисляме много върху това, че народна и национална
кухнена са точно едно и също, защото нацията е късно формирование, така да го кажа. Но от позицията на един етнограф, народно ще счита малко това, което е изконно селското, най-дълго продължилото, най-обобщено представящо българина в косовете си, защото ние много добре всички знаем, просто етнографите професионално се занимават с това, че така наречения кулинарен код е твърде етнически определящ, защото по света хората едат едни и същи неща, но приготвени по различен начин и предпочитанията им към това ги определят като французи, българи, тайландци, китайци и различни други. Значи в рамките на проекта моята задачка е да погледнем върху българската народна и българска национална кухня, което значи, че ще се опитаме да стигнем до времето, в което ярко се разделят селската и градската кухня, разделят без да се развеждат, нали, все пак са едно и също. Живеме на това място, произвеждаме едни и същи продукти. Разбира се, обаче, вече има предпочитания към технологиите, предпочитания към съдовете, в които се изработва, времетраенето на изработването и естествено наименованията. И така, да речем, както сега последно време на еклера викат профитероли. Еклер също не е българска дума. Едни такива кръгове на влияния има, които при нас сягат най-много лексиката и не толкова дълбочина самата кухня. И всъщност аз ще говоря за неща, които абсолютно всички знаем. Моята задача ще е да сложа едни жалони, около които да прогледнем, да си виждаме нашите неща, без да твърдим, че нашето е единствено и неповторимо, и без да твърдим, че няма наше. Защото има наше и то не е единствено и неповторимо, но е само това такова. Постоянно има развитие на градската, на селската кухня при покриване. Какъв е вкусът на храната днес, 21 век? Ами както света ни е глобален и вкуса на храната е глобална, но абсолютно всички, сякаш с гените си, носим нещата, които са наши и ги обичаме. Разбира се, всички харесваме и кисело мляко от Гърция, но ни допада най-много нашия вкус. Всички обичаме сиране, нашето твърдо, може би най-не лежи. Вкусовете, разбира се, се променят, няма как да не се променят. Аз някакси искам да го кажа точно като етнограф, че празничната кухня, още преди повече от 150 години, е тази празничната, която ни отваря към света и най-лесно през нея влизат чужите влияния, защото тя е въпрос на индивидуализъм. Всяка домакиня иска за празника да се изтъкне. Но това, което наричаме обредна храна, обредна, тя не е просто празнична, тя има смислови връзки с целия обред. Ако се замислим, вареното жито, курбан чорбата, онези, които са с най-обикновена, лека и да я наречем природна технология, те са тези, които ни свързват с началата. Всъщност на всички народи, така и на нас, обредните храни са началата на храната. И ако можем така да определим, ежедневната се определя от мястото, където живееш и нещо, което най-бързо стига до тебе, празничната то отваря към целия свят, а обредната държи корена ти жив. Относно импровизациите, приготвяне на село и в града? Ами, доста е и различно е някакво, защото на село, да дори и до сега, готвенето е някакси домашно занимание, то не е професия. На село няма професия готвач, всички си готвят. Там импровизацията, според както се е нагласил човека, някакси в рамките на негото предпочитание. Щипка, сол, науко вода, нали? Докато градския готвач, дори домакинята в къщи, обикновено мери с лъжички, с чашки, всъщност тя се води от списания, които съществуват така от началото на века и много са се постарали домакините да
така да се научат да мерят и няма как, вкусовете са различни начина на правене. Докато за една селска ехния, примерно да стоиш малко повече вода или малко повече брашна, не е толкова важно. Обаче ако направиш не по мярка едно суфле, то просто ще спихне. Така че разликите в импровизацията са еднакви. Всички имаме нужда от импровизация в това, спрямо това, с което разполагаме. Защото наистина, особено пък сега, ние не можем да се върнем дори към 20-30 години времето на градските ни баби, защото те са били домакини. Те са били цяло посветени на това. Сегашният човек постоянно бърза на някъде и няма как да не импровизира, нито пък е чак толкова нужно да бъдеш да си наясно за всички технологии, защото ние все повече имаме специализирано подготвени технологии, готвачи, ресторантьори и така нататък. Света си върви към това, отдавна е минало времето на енциклопедистите. На село импровизациите са такива мили и природни, докато в града се по-скоро видях, чух, казаха ми, особено пък откакто има толкова средства за масова информация, имам предвид дори изписанията, дори времената, които още не е имало телевизия. Вестниците са имали цели рубрики, цели списания има за жената. Разбира се, нашите баби на село едва ли са чели списания. Начинът на предаване също е много различен, защото на село бабите учат внучките си на огнището, докато градските баби пишат едни тефтери, в които се рисува точно подгъването на сладкишчето. Това е, етнографите достатъчно добре го знаят, защото това са източниците, от които ние събираме информация. Пътеписите още от 13-16 век, старите списания, старите бабини тефтери, старите разкази на баба, които в никой тефтер не са написани. Преминаваме към припомнянето на юлските издания на Фолклорна трапеза. В първата и втората ни среща за юни ви показахме едно от съпътстващите събития на Балканския шампионат по фолклор Еврофолка Жива вода, а именно конкурса за традиционни хлябове. През юни в град Хисария участие имаха близо 220 състава за песни, танци и обичаи. Част от тези колективи взеха участие в конкурса за хлябове, като представиха различни погачи от родните си места. Днес ще ви припомним интервюто с госпожа Вълка Пройчева от Старосел и видео с резултатите от крайното класиране на представените в конкурса погачи. Казвам се Вълка Пройчева и съм ръководител на групата за автентичен фолклор и танцов състав Тракийка при Народно читалище Гео Милев, село Старосел. Вие сте традиционни участници в музикалната конкурсна програма на Балканския шампионат, но като че ли за първи път носите хляб? Да, наистина тази година, за първа година участваме в конкурса с традиционен хляб. И тъй като ние за първа година решихме да представим един хляб, който присъства в абсолютно всяка къща. И това е една традиция, която и до днес по-младите също изпълняват. Това е хляб прущополник, така го казваме, тъй като всяко едно дете, когато прохожда във всяка къща, майката, бабата му заместват хляб, който раздават, да бъде здраво и да може да тича на воля. Каква е рецептата? Има ли нещо по-особено? Ами не, в рецептата няма нищо по-особено. Това е обикновен български хляб, който се замесва с мая. В рецептата има малко две яйца, малко кисело млеко и брашно. По принцип всеки хляб се прави така. По-интересното е това в самата пита, че центъра всъщност това играе ролята на детето, което е подрастващо и около него има различни пътища, в които то трябва да поеме. В зависимост от това на къде ще хвани, всички пътища водят към неговия успех.
така да се каже. Отделно до питата се слагат най-различни неща, пейсалка, за да може да стане инженер или нещо от този род. Игла, за да се види, нали, ще стане шивач. И в смисъл най-различни професии, които се поставят на едно отделце до питата. И така детето, който знак избере, значи такъв ще стане в живота, по този път ще поеме. След всичко, което видяхме и чухме, следват няколко минути, в които ще ви съобщим резултатите от тазгодишното издание на конкурса за традиционни хлябове.
малък Армаган в Хисаря да се провежда един фолклорен фестивал и заедно към него има конкурс за най-хубава питка. И на вас ви носим от всичките питки най-хубавите питки. Да ги опитате, направени са с много любов и много красота. Нека да сте живи и здрави, да си ги хапнете с голяма радост. Добре дошли! Добре заварили, добре заварили. Ай, спей една песен. Е, ще спе. Може. Може, може, може. Слушаме те. Брейовша роши ли гарое, зведима иста сгора. Зведима иста сгора, иста сгора фидано. Фиданова, Йосенова, да погледам на што село. Да погледам на што село, на што село Воген говори. Ретроспекцията ни за 2018 година продължава. В третия и четвъртия юлски брой на фолклорна трапеза, както и в първото ни издание за август, ви срещнахме с жените от групата за изворен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1914. Пред нашите камери те приготвиха триеница и ястие с настъргани картофи, сланинка с прас, кисело зеле с ориз и кокошка, бял боб в гърне, биди, тутманик, постни сърми, поляти яйца и ушав. Днес имаме възможност да ви припомним една рецепта от всичките, които изброих, и това ще бъде рецептата на така наречените в баня биди. Бихте ли се представили как се казвате и какво ще ни представите днес? Ами, казвам се Мина Танева и ще ви представим биди. Какво е биди? Готвим бидите, това са така наречените кътми. Или палачинки, но печени на сач, глинен съд. И забъркваме смес в тая съдинка, 5-6 яйца, с трите пръста хлябна содичка, чайна лъжичка, супина лъжичка сол, супина лъжичка захар и вече брашно и водичка на гъстотата на боза. И това нещо сачът подгрят. Сипваме да се запече, то се отделя бидичката от съдчето, обръщаме, запича се от другата страна и това е процесът на изпичане на бидата. Пече се сега, да я обърнем, да я ето, обръщам. Дървинки. Дървинки, шпатулки. Няма баба с ножът. Или с ножът. Мощни ножът, обърни, айде. Или която потърпи, даже с ръце подеми и отстрани, я хвани и я обърни. Бутърляк българки са били. Аз по принцип вкъщи палачинките така. Или с това, или даже внучката ми се чуди, баба, не ти ли пари? Викам, не ми пари до толкова, колкото да мога, нали, да... И така. Но друго станат на вкус тия. Сега ще ги опитаме. Аз се надявам, че и нашите зрители, които имат възможност и желание, да, могат така на сач да си приготвят. И съм убедена, че с удоволствие ще
подема тая традиция. Благодарим ви много, мили момичета, за отделеното време, за прекрасните рецепти, които ни показахте и разказахте, за чудесните песни и се надяваме да пребъдвате. Наистина сте живи човешки съкровища. Благодарим, че ви има и че запазвате тези точно. Неща. Радваме се, че има такива хора, които да ги и да ги разпространявате най-вече. До нови срещи. До нови срещи. Живи и здрави. Биди. Необходими продукти. 5-6 яйца. Вода 600-700 мл. Брашно около 300 грама. Хлебна сода 1 кафена лъжичка. Сол на вкус. Захар 1 супена лъжица. Сланина за намазване. В припомнянето на акцентите в фолклорна трапеза през 2018 стигнахме до втория брой на предаването през август. Тогава ви срещнахме с певиците от фолклорен ансамбъл Чаран от град Якутск, Република Якутия, Русия. Те гостуваха в нашето студио, за да ни покажат няколко рецепти от своята родина. Съставът беше участник в 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и третата купа по фолклор Велико Търново 2018. Това блюдо у нас се нарича покрита пърленка с килим. Това национално блюдо ще приготви Валентина. Тя по специалност е икономист и Варвара. Тя е и готвач, и шивач. За приготвянето на това национално ястие са необходими 250 грама разтопено краве масло. Да не е твърдо. И една пърленка. Тук намерихме готова пърленка. В Якутск е по-различна, но все пак прилича на тази. Трябва ни и топло краве мляко. Коровия и теплая. Да започваме тогава, за да не изтине млякото. Колко е населението на Якутия? В Якутия живеят приблизително над 900 000 души. Нашата Якутия е голяма по територия. Большая, Но местното население, якутите, са само около 450 хиляди. Более 400 човек. Тысяч. Разкажете ни за вашите традиции, песни и танци. Кое е характерно за тях? Нашият национален танц се нарича Ослохай. Това е танц, който започва с песен на един певец – запевала. Той е импровизатор и на момента съчинява песента. А другите, които са на хорото и танцуват, започват да пеят и повтарят след него. Това е танцът Ослохай. Този танц се изпълнява основно на празника Асъх. Той се празнува в началото на пролетта и на лятото. Това е голям празник, който всички очакваме. И така на този празник всички танцуват Ослохай. На всеки голям празник ние танцуваме Ослохай. Освен това, имаме национални спортни състезателни танци – калъй и мас-реслинг и много други. Но и так далее. Их очень много. Сейчас это даже включили мас-реслингът даже е включен в олимпийските игри. Мас-реслинг. Это наша национальная. Ну, еще традиции у нас есть. Какви скачки, още традиции? Конни надбягвания. Те също се правят на празника Асъх. Скачки. Това също е наше любимо зрелище. Наше любимое зрелище тоже. Конные скачки. Групата ви участва на среща на нациите с други групи от Литва, Швеция, Канада и България. И вие тогава играхте хорото на приятелството Осокай. С какви впечатления сте от тази среща?
Очень хорошее впечатление. Много добри са ни впечатленията. Всеки народ, традицията и фолклорът на всеки народ за нас са много интересни. В тях се отразява цялата история на народа. Нашия също се отразява. Нашият фолклор включва таюк, национално гърлено пеене, песен дегерен, хамус, ние свирим на хамус, малък инструмент, и чибиргах, и така нататък. Так, ну и чабаргах и так далее. А вот это мы с Литвой, мы в одном отеле. А с Литвой живяхме в един хотел и се сприятелихме. Много ни харесват. Очень сдружились. Ну, нам очень нравится. Да кажем, какво се случва тук? Да, вот они смешали масло. Те смесиха маслото с малко мляко. Немножко молока туда положили. И вот туда, вот в этом загуске. И в тази смес слагат пърленката, добавят конфитюр и се получава такова вкусно ястие. След това го слагат в хладилник. Може да се консумира замразено и така, както е. В замороженном виде тоже кушают и можно и так тоже можно кушать. Като десерт ли се яде? Это скорее всего, наверное, как десерт. И преди всичко като десерт. Но и с пърленка и хляб, като сандвич. Ну, с лепешкой, с хлебом, как бутерброды. Може ли да ни разкажете някоя традиционна якутска притча? Предание от стари времена, което носи мъдрост. Кърджагаге кахахка угасылджан сюбелеттен. Имаме такава притча. Очень уважают. Това означава, че у нас старите хора трябва да се уважават. Дедов, бабушек у нас очень уважают. И поэтому эта притча гласит о том, чтобы тази притча казва, че старият човек трябва да го носиш на гръб в раница и да слушаш съветите му. Вот в рюкзаке и слушать его советы. Младите днес при вас спазват ли тези традиции, уважават ли старите хора? Молодые у нас уважают. Младите при нас уважават старите. В училищата се изучават якутските традиции и младежта вече знае и уважава своите традиции. С ковром, лепешка с ковром, потому что лепешка покрита с килим. Этого блюда, а сверху, значит, защото это, тя се намира вътре в блюдото. А отгоре се слага масло сбитое, разбитото масло с мляко и се украсява. Ну вот. Сейчас покажут, девочки покажут. Да. Вот такое. Готово. Може да се консумира студено и замразено, можно и а може и така. Потом после може да го опитате. Киргеркеним керетил көрінерімді, Юйлер түрмете түнер көпшімді, Үрақ-үрақ аям барын бат болыңды, Декте керегір бар ерін кейгенді, Бачуйдо, дикті кере артиги марали ядо, а тасканым барасан ахтар болодо, кинерем санатони меке ядо, Thank you.
Днес много бихме искали да ви покажем и поне една рецепта от село Белица. В трето и четвърто предаване през август излъчихме гостуването на екипа ни на певческа група Росна Китка към Народно читалище Просвета 1928. Пред нашите камери певиците изпълниха няколко песни от своя репертуар и приготвиха едни от най-характерните за селото ястия – бумбър, уркозум баница, катмер и гюзлеме, калманските вълък, качамак, трахана и блага баница. Днес ще си припомним как в Белица готвят калманските вълък. Вижте! Здравейте! Аз съм Неделина Трандева и живея в Белица. Аз съм Диана Кошелева. За вас днес ще приготвим калманските вълък. Може би е малко странно и наименуванието и самото приготвяне, но това е стара традиция, защото на времето сватбите са ги празнували по по-различен начин. И ако сега на кумовете, са си кумове, тогава са били калмани. И това е ядене, което в деня на сватбата е сервирано само пред калманите и оттам идва и неговото име – калманските вълък. Какво включва като продукти? Значи, приготвя се с кайма, лук предимно, домати, червен пипер, чубрица и сол. Предполагам, че днес всичко тук е домашно. Да, домашно е, понеже ние обичаме да се приготвяме и зимнина, и кайма. И зато и. Но просто само да поясним, каймата може да е смес, или вече кой както обича. Нашата е предварително вкусена. Не добавяме яйце, нали, както е при пържене. Има само сол, чубрица и черен пипер. Това са подправки. Да, да. За цялото ястие това са подправки. Да, и после допълнително слагаме в самия лук. А когато се направят тези кюфтенца, те се пържат? Не. Значи оформените кюфтета слагаме в тавичка, които запичаме във фурна,
През това време ще се приготвиме лука с доматите. Когато те станат почти готови и кюфтетата почти готови, заливаме с соса и пак печем до завършек. Подготовката приключи. Какво следва от тук нататък? Пенцата са готови да ги слагаме във фурната. Докато те се запичат, минаваме към лука. Значи мазнината по-добре е да е малко, защото и от кюфтетата ще се пусна да не стане много тлъста гозбата. Трябва ли предварително да е загрята? Да. Не, мазнината не може и да не е. Не знам дали да не сложим по-малко. Щом лука е акцента на това ястие? Да. То може би лука е това, което го разграничава от домачите със сос. Готови да върнем ястието във фурната. За колко време? Може би 30-40 минути. Не, много е даже. 20-30 минути трябва да сме готови. Просто да се запече с... Понеже и кюфтетата са ни полуготови и соса, така че 20 минути са недостатъчни. Пред нас вече е готовото изпечено кумско ястие. Да. Готови сме за кумовете. За калманите, както са ги наричали на времето. Предполагам, че се е получило доста вкусно, поне да ви изглежда така. Можем да пожелаем добър апетит на зрителите и да си го приготвят вкъщи. Калманските вълък. Необходими продукти. Овкусена кайма около 1,5 кг. Кромит лук 1 кг. Домати в консерва 2 буркана. Червен пипер 1 супена лъжица. Сол, чубрица и черен пипер на вкус. С нощи отидох в завода, стой нели, кончето да си напоя, стой нели, конче ми вода не пие, стой нели, глава вдига нагоре, стой нели, гадло гледнах нагоре, стой нели, едно ми мало и девойче, стой нели, кълъп сапун държеше, стой нели, бяло си лице миеше, стой нели, колкото беше величко, стой нели, дваш по-бяло ставаше, стой нели, дваш по-бяло ставаше, стой нели, дваш по-бяло и червено, стой нели. След този отказ от августовските издания на Фолклорна трапеза, сега е време да се разделим, приятели. Непременно ни гледайте и следващата седмица, защото тогава ще припомним темите от предаванията от последните месеци на 2018 година. За днес се налага да ви кажа довиждане!